1 ноември – Ден на народните будители. Кои са народните будители, които ни будят като часовника и звънчето? Народните будители са хора, които ни карат да обичаме нашата родина България. Те пишат стихотворения за красивата ни родна страна. Чу едно от тях. Високи сини планини, реки и златни равнини, небето като от коприна, това е моята родина. Ето и още едно стихотворение. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна в дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Знаеш ли кой е написал това стихотворение? Иван Вазов, поет, писател, български будител. Той е будил умовете на хората със своите думи. Ето, това е народният будител Иван Вазов. А това е поета Христо Ботев. Той е написал следното: който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, и птици песни за него пеят. И хората са слушали тези негови думи и са се борили за своята свобода, да се радват децата на свободна България. Още много хора са се борили за България. Те са събудили умовете и сърцата на българите да се борят за тази свобода. Най-славен от тях е Васил Левски. Бате, кой е той синьор герой? Левски милобратче се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат пораснал младият Васил. Ободрил в народа, в мъка и в беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. На смел чака, братче, всеки прави път. Смелите с ракети утре ще летят. Левски е вървял пеша, на кон, в студ и в пек, в сняг и в дъжд, нощем из цялата страна, и е говорил на хората, че трябва да се гордеят със своята България и да искат свобода, и всички да сме като братя и да се обичаме. Така той е будил нашите сърца да не мразят, а да обичат. И българите са будили сърцата и умовете си, повели битка, станали свободни. От тогава децата на България обичат да четат книжки. И ти сигурно много обичаш да ти се четат приказки и стихчета. Всички български книжки и учебници са написани от най-важните народни будители – светите братя Кирил и Методий. Те са измислили, те са написали нашите букви от българската азбука, с които се пишат книгите ни и до днес. Без буквите от българската азбука нямаше да можем да четем и пишем, и умовете ни щяха да са заспали. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И кратко, К, Л, М, Н, О, П,
Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р голям, Р малък, Ю, Я. Сега с техните букви ние учим, а книгите са нашия прозорец към света. Светите братя Кирил и Методий, Иван Вазов, Васил Левски, Христо Ботев, това са хора, герои, народни будители на ума и сърцето.